Здравейте, уважаеми зрители на Българска национална телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Дневниците на уфолога и с мен Стамен Стаменов. Както вече ви е направило впечатление, студиото е по-друго, в смисъл не е Софийското студио. Намирам се в студиото на телевизия СКАТ, град Бургас. Така се наложи, но предаването си е предаване. То ще ви достави истинско удоволствие. Темата на предаването ми тази вечер е: знаете ли в какъв свят живеем? Много хора биха се очудили защо темата е такава, по-точно тема въпрос. Но просто ще разберете, че много малко хора могат да се досетат в какъв свят живеем. От гледна точка по земен азимут или по-точно по хоризонтала, както казвам аз, този свят ние си го познаваме в общи линии. Но ако сложим и другата координата вертикала, този свят никак не го познаваме. Никак не го познаваме, защото този свят се оказа арена на много космически сили. Арена и сблъсък на много космически сили. Ще ви разкажа някои факти, които са покъртителни, но те са изключително показателни за ситуацията, в която се намира съвременното човечество днес. Има вероятност дори това, което в момента ние не знаем, че става, а то става, да ни доведе до точката на съприкосновение, на реално физическо съприкосновение с представители на извънземен разум. Самите космически сили така са конфигурирали нещата, че те отдавна се намират в позиция на сблъсък. Сблъсъкът се изразява както на космическо ниво, така и на земно ниво. Има положение, което мен лично като уфолог ми е подсказвало, че планетата Земя е била многократно арена на сблъсък и естествено този сблъсък е бил между извънземни сили. Това нещо в последните 25 000 години е ескалирало до такава степен, че ние сме стигнали до ситуация, при която човешките същества представляват изключителен интерес и на двата блока сили, и на тъмните, и на светлите, от към гледна точка за спечелване на всяка една човешка душа. Човекът е уникална биорезонансна система, изключително мощен генератор на енергия, а освен това ние провеждаме през нас, без да усещаме, това е на автопилот, енергията на космоса, която минавайки през нас отива в Земята, в Майка Гея, и по този начин ние участваме в плътният енергоинформационен обмен между самата планета и космос. Оказва се, освен това, че ние сме една апетитна хапка за тъмните сили, защото те отдавна ни консумират. Най-жестока е консумацията на енергийно ниво. Това, че ние излъчваме емоционална енергия, която е тя е направо като пчелно млечице, особено за тъмните сили. Когато ние хората се радваме, когато живеем добър живот, емоционалната ни система става уникална. Тя излъчва изключително хармонирана енергия в космоса. Тя обогатява майката Вселена и естествено тя повдига вибрациите на планетата Земя. А когато планетата Земя повдига своите вибрации, тя преминава в други измерения. Много пъти съм ви казал, уважаеми зрители, че ние хората сме многомерни създания. Тоест ние съществуваме без да се усещаме. Вече някои са започнали да го усещат това едновременно в няколко измерения. Има и случаи, когато наши събратя могат да излизат от телата си и да проникват в тези измерения. Ние, между другото, вече забелязваме, че този свят се променя. Той вече е променен. Знаете, разглеждали сме с вас темата Великият космически преход и работата е там, че този велик космически преход ни е довел вече в 5-то измерение.
Планетата Земя изобщо не е това, което е била само преди 10-15 години. Планетата Земя има други вибрации, други параметри, дори самата материя е вече друга. Учените са шашнати от гледна точка на изследванията, които провеждат върху химичните елементи. И най-вече върху елемента водород. Елемента водород е много интересно явление. Той в момента не е т.е. атома му не се състои от протон и електрон. Той се състои и от още нещо. И проявява други качества, реагира на други честоти и естествено излъчва друга енергия. За всички други елементи това също се отнася. Аз имам специален видеоматериал, който показва как как самите елементи, химични елементи, са променени от гледна точка микроструктурата си. Техната микроструктура представлява някаква уникална трансформация. Тоест, виждате, че всичко във Вселената е толкова взаимовързано, толкова хармонично снадено, че просто е невероятно да си го представиме. В момента Галактическата федерация, за да се намеси толкова активно, става въпрос Галактическата федерация на светлите сили, тези сили, които винаги са ни помагали и са ни очували толкова време, в момента Галактическата федерация провежда с нас, освен това, че ни пази и защитава и ни предпазва от редица глупости, които вършиме, те провеждат уникален експеримент, който няма да оповестят скоро. Но подсказаха само, че ние хората трябва да знаем, че в момента на планетата Земя присъстват хибридни същества, които са над 30% от общата човешка маса на Земята. И тези хибридни същества са уникални като като същества с способности. Нагледен пример за това са това, което ние знаем, естествено, са звездните деца, кристалните деца и децата индиго. В момента на планетата показват изумителни случаи на изява на малки деца, които притежават невероятни способности. Аз видях, ще ви кажа само един пример, видях един видеоматериал в YouTube, че едно дете, 4-годишно дете, момченце, мисля, че беше в Америка, прави уникални философски концепции. То разказва какво представлява всъщност нашия живот от към гледна точка на истините. Едно дете, което развива философска концепция, която ние не можем да развием или която може да развие само един висш духовен мъдрец. От ранга, примерно, на учителя Петър Дънов. Аз го слушах и направо се изумих. Космическите светли сили казват: бъдещето принадлежи на тези деца. Бъдещето ще бъде съвсем различно. А до тогава обаче нас ни чакат редица изпитания. И сега да си влезна в темата на предаването. Знаете ли вие в какъв свят живееме? Защото остават неща зад гърба ни, които се вършат от тъмни сили, от земен произход, които са си въобразили все още, продължават да си въобразяват, че те са царете на планетата и че могат да си правят каквото си искат, безнаказано и естествено без да се чувстват отговорни, да дадат някакво обяснение или пояснение за това. Знаете ли какво стана в 2015 година? Много съмнявам се дали поне има в България 5-6 човека, които са успяли да отворят файловете в YouTube, в които е показан един материал, един уникален видеодокументален материал за това какво стана през 2015 година в мюсюлманския център на град Мека в Саудитска Арабия. Знаете, онази огромна джамия, която е във формата на огромен кръг. В средата има един черен куп и мюсюлманите, заставайки там, коленичени, се молят и така натам. Но се наложило ремонт.
и ремонтът е бил около този гигантски черен куп. Когато започнали изкопните работи, работниците се очешавали, когато видяли нещо като ковчег, дълго, голямо, каменно. Погледнали, че ковчега притежава и уникални орнаменти отвън. И любопитството наделяло до такава степен, че тежката плоча била повдигната. И се получило потресаващо нещо. Явлението било масово поразително, в пълния смисъл на думата. Изгинали над 2000 човека, които били в този периметър там. Над 2000 човека. Капака бил затворен. Паднал и крана, който извършил строителните работи. Станало... това си е направо социално сътресение. Вие представяте ли си какво оръжие това? Отваряте и некакви мълнии излизат и поразяват масово човешки същества и въобще всякаква форма на живот. Висшите управници на Саудитска Арабия, това е краля на Саудитска Арабия, не знам по какви причини, Саудитска Арабия, между другото, се води нещо като враг на Русия. И то по повод сирийските събития. Саудитска Арабия е пълен съюзник на Съединените американски щати. И аз се чуда, как така кралят на Саудитска Арабия се е обърнал към Владимир Владимирович Путин, или по-точно към Руската федерация, да вземат спешни мерки, да дойдат в Саудитска Арабия, да вземат този ковчег на завет. Колко държави имаме на този свят? Ами защо точно на Владимир Владимирович Путин, а не на Доналд Тръмп, например? Извинявайте, а не на Барак Обама, например? Защото тогава Барак Обама все още беше президент. Владимир Путин се съгласил да помогне на Саудитска Арабия, или по-точно да откликне на молбата. И решава да сформира една флотилия, по примера на САЩ, 1947 година, когато САЩ сформираха флотилията на Ричард Бърт. Това е американският професор-адмирал, който 1947 година потегли с флотилията си от Филаделфия и тръгна за Антарктида с един самолетоносач, подводница, 10 линейни кораби и персонал около 5000 човека, войници и матроси. Т.е. офицери и матроси. Когато го запитаха журналистите, тогава, вие помните, има го този видеоматериал, той каза: моята експедиция има чисто военен характер. Тук обаче експедицията се оказва, че има чисто научен характер. Владимир Путин изпрати в 2016 година, мисля, че беше, корабът адмирал Владимировски с 10 линейни кораби като екскорт. Това наистина е един мощен научен кораб, който е снаряден с уникална апаратура. Не знам какъв екипаж е побирал този кораб и въобще не знам и колко е бил, какво е било количеството на хора върху корабите. Тази флотилия от руски кораби акостира на пристанище, не си спомням точно, там го казват, не му запомних името, но акостира в Саудитска Арабия. Аргументите, или по-точно като били попитани там, вие защо сте тук, те казват: додехме малко така да заредим с провизии, да погледаме и си продължаваме пъти. Но ковчегът на завета е бил качен незабелязано на този кораб. И забележете още нещо. Много хитро. Руският патриарх е бил извикан от Владимир Путин и е бил осведомен, че там е открит ковчега на завета. Въпросният руски патриарх Кирил дига телефона светкавично на папата и му казва: знаеш ли, че трябва да си имам работа с ковчега на завета? Не знам ози как е отреагирал, но папата е, все пак Ватикана е най-богатата информационна банка, концентрирана в едни ръце. Папата му казва: виж какво, това е много сериозно нещо.
Ние с теб трябва да се видим. Има определя среща, къде мислите? В Куба. Папата и руския патриарх се срещат в Куба. Това е папа Франциск. Не знам какво са си говорили, но явно логиката подсказва, че папата е инструктирал какво да се прави с това чудо. То е цяло чудовище сега. Защото втори път е било отворено и за мен е много интересно тези там с какъв акъл са го отворили пред толкова много хора, като диктора, който води това предаване, казва, че той е американец. Казва, че този път са присъствали около 4000 човека. Значи тия са искали да гледат зрелище и са го видяли, но за последен път. И 4000 втория път и изгинали при отварянето на ковчега. Дали пък не са си правили някоя илюзията, че този път, нали, като го отворят, при толкова много хора, дали ще се получи същия ефект като първия път. Много интересна работа ви разказвам. Тоест, много интересно събитие коментирам. Знаете ли колко малко хора знаят за него? По света. И така продължавам по-нататък. Ковчегът е качен на кораба и по инструкция трябва да бъде откаран на Антарктида. Тук слагаме една пауза по отношение Ковчега на Завета и експедицията за Антарктида. Много интересно, че в края на 2016 година, когато преди да се проведат поредните избори за президент в САЩ, на Антарктида пристига светкавично бившият държавен секретар на САЩ Джим Кери. Джим Кери слиза там, посрещат го естествено, защото там има американска научна станция, но Джим Кери е бил много яко притеснен. За какво ще питате отива политика Джим Кери в качеството му на държавен секретар на САЩ? А казват, че след това отишъл и Барак Обама. Това не го показват, но Джим Кери го показват как слиза на Антарктида. Добре, оставяме, че само Джим Кери е бил там. Джим Кери се оказва, че е отишъл да се срещне с архонтите. Знаете ли какво значи архонт? Архонт идва от гръцки език и означава управител, върховен управител. Оказва се, че върховните управители на планетата Земя битуват на Антарктида. Защото там, на този континент, на този самотен ушким континент, стават много интересни неща. Още когато Адолф Хитлер и неговият Трети райх в 30-те години окупираха над 600 000 квадратни километра от Антарктида я обявиха за немска територия. Под заглавие Нова Швабия, Ню Швабеланд. Те проникнаха там през едни тунели, по-точно това става по вода. Това не е под ледовете, е под ледовете, но пътищата са водни. И не случайно грос-адмирал Карл Дьониц в качеството му на командващ германския военно-морски флот, тогава той пише: там на оня край на света ние имаме основание, германският военно-морски флот има основание да се гордее, че там на онзи край на света откри истински рай за нашият фюрер. Да, оказва се, че този човек никак не е преувеличил. Немските подводни лодки тип Ю, и тук влизат и тези, които са били от специалният ескорт на фюрера, или по-точно имало около 100 подводни лодки, които са се числили като специален ескорт на фюрера. Но без него в началото. Те проникват под ледовете. Водата им направило впечатление, че е много топла, около между 13 и 18 градуса, и проникват в огромни ледени пещери под ледовете. А ледовете някъде достигат дебелина 3-3,5 километра. Там какво са видяли, само те си знаят. Но ние намерихме информация, че една част от ледовете или от някаква площ, може и да не е голяма, е разтопена с тръба. Сигурен съм, че е ползвано лазер, са ползвали лазери, за да стопат такава дебела покривка и са проникнали чак до
става просто за американците, са проникнали чак до повърхността на материка. А Антарктида, мисля, че не сте запознати, той се състои от две половини, от две островни части, които някъде се допират, но представляват, да ги наречем така, два бъбрика. Отгоре всичко е покрито с лед и естествено ги прави едно цяло за нас, които наблюдаваме от сателит, примерно, този континент. Там, на самата повърхност на Антарктида, тези, които са проникнали, са били буквално ушешавени. Нямате представа какви постройки са намерили. Те проникнали в тях. И другото, намерили скелетите на гиганти. Между 3 и 4 метра, между 5 и 6 метра намерили скелети на същества, които имат човешка глава и тяло на бик. Или по-точно обратното, минотаврите. Минотавър е същество, човекът бик. Човешко тяло и бича глава. Има го на снимка. Съжалявам, че не съм в София, щех да ви покажа тази снимка, да видите, че онова, което древните са писали и което нашата високопарна наука обяви, че това са измишльотини, че древните не са имали какво да правят, бъркали се в носа и си измислили така митове. Аз съм казал в книгата си "Екзополитиката за състоянието на света", че дошли са времената, когато митологията става наука, а съвременната наука за настоящето, митологията на древните става наука за настоящето, а настоящата наука става митология за бъдещите поколения. Защото в много отношения тя и за митология не става, по-точно това си една измишльотина или наши такива компилации, виждания. Значи, съдете сами, онова, което древните са писали, те са го виждали. Те не са имали способността да фантазират и въобще явлението фантазия е присъщо само на нас, модерните хора, от тези времена. Значи се оказва, че минотаври е имало. Имало е кентаври, имало е пегаси. И всичко онова, което е описано в митологията, го е имало. Тези, които са били посветени и издават информация, че американците са проникнали в много древен град. Градът е бил изоставен от атлантите, или по-точно от четвъртата подраса преацетани са ги наричали, атланти, които са били изключително воинствени. И една част от тях са останали и оцелели до наши времена. Оказва се, че представителите на Третия райх са открили тези същества, влезли са в контакт с тях и са се договорили. Поискали са веднага технологии и оръжия. Онези са погледали, сигурен съм, са се гледали интересно, защото пък на тях им е трябвала подкрепата на жива сила от страна на човешката раса. Съгласили се, договорили се и получили технологии. Ето за това Третия райх скочи толкова високо в технико-технологично отношение. И наистина, и технологията за атомната бомба е била дадена. Некои зли езици казват, че първата атомна бомба не е била гръмната в Алмагородо, 1945 година, юли месец, а е била гръмната в Европа. Не знам как е станало това, но като знам какви солюми са правени на повърхността на майката планета, що пък не. И после изведнъж да се направи атомната бомба по линия на Манхатънският проект в Америка, наголо аз не знам толкова бързо да стават нещата. Да допуснем, че американската армия, когато беше направен десанта в Нормандия, са проникнали в Пенемюнда и естествено там, където е имало високи технологии и техните разработки, те да са прибрали нещо. Добре, нека. Оставаме и това, то не е толкова важно сега. Важното е друго, че преацетаните поискали от нацистите поставили условие. Ние ще ви дадем това и това, което поискахте, но ние искаме от вас
че тези летящи дискове нацистите бяха произвели до 1943 година 17 кораба тип летящ диск с антигравитационни подемни системи. Ще бъдат и под наше разположение, защото ние водим война с едни сили в космоса, ще се досетите веднага. Това са представителите на тъмните сили. Значи става въпрос за техния противников блок, представителите на светлите сили. Нацистите веднага са съгласили. Още от тогава, уважаеми зрители, Третият райх е отишъл на Луната, направили си там база, отишли и на Марс и там си направили база, отишли и на един от спътниците на Сатурн, Церера. И са там до ден днешен. Защото ако слушате Кори Гулт или Ренди Крамер, онези казват, там имаше 3 поколения, човешки поколения хора. Айде сега, вече се досещате или по-точно стигнахте и вие до извода да си зададете този въпрос. В какъв свят всъщност живеем ние? А като прибавиме и супер секретните проекти и програми на съвременните глобалисти, които правят такива зулуми с планетата, че ми е жално да ги изброявам, не че ще ми стигне времето, мога да ги изброя, и да се стига до положение, че искат светкавично да бъдат унищожени над 90% от човешките същества на планетата, ако може при положение с един удар и той да бъде първия. Затова са направени онези скрижали в щата Джорджия, на които на 5 езика са изписани главните цели на глобалната мафия. И още нещо, уважаеми зрители. То не стига, че са зулуми след зулуми, войни след войни, разрушения след разрушения, зверски експерименти с планетата, зверски експерименти с нас, обикновените хора, чемтрелс, изстрелване на ракети с ядрени бойни глави в космоса, изстрелване на ракети, които съдържат много интересни химични реагенти, за да причиняват това и онова. Играта с многофункционалната оръжейна система ХАРП на Аляска и филиалът ѝ в Норвегия. То не беха геофизични катаклизми едни след другите, то не беше чудо. А после, ако ви кажа, това е пък за десерт. Знаете ли, че в 2010 година трагедията в Мексиканския залив, когато на British Petroleum там гръбна една петролна платформа, когато отиде целият залив, претърпя екологична катастрофа, че това е направено нарочно. Значи световният елит, аз стигам до извода, че са оперирани. Те нямат мозъци в главите. Те не могат да мислят. Онези им дават нареждания. Унищожете това, унищожават го. Направете това, ето ви пари, ето ви технологии. Правете го и действайте. Ще изпълнявате нашите команди. Ще ликвидирате и хората, и природата. Ние нямаме време за чакане. И е така. Да, те нямат време за чакане, а си искат планетата за тях. Искат я, защото тя е много апетитна пищна хапка. И тъй като в тази вселена има железни космически закони, а отделно в нашата галактика има галактически кодекс на всички разумни същества, които са го подписали, и тези черните сили, и те също са го подписали, защото тези черни сили стават все по-слаби и по-слаби. Но какво от това, като са го подписали? Както и американците. Колко конвенции на ООН са подписали, нито една не съблюдават. Помните ли договора в Киото, когато трябваше за спасяване на екологията на планета? Те най-безцеремонно напуснаха залата, където трябваше да се подпишат. Нищо и половина. Това са безцеремонни, нагли, брутални типове. И аз не мога да си представя къде се бутат те да бъркат в чинията на боговете. Става въпрос за онези, които са много пъти по-силни и ни превъзхождат по технико-технологични показатели, а същевременно и по оръжейни показатели. Тия са се вживяли наистина в ранг на богове. Направо така си е, няма друга причина.
Унищожете този остров. Унищожават го. Унищожете там оная държава. Унищожават я. Унищожете това. Няма нещо или няма територия на тази планета, американците на която да не са стъпили и да не са я опустошили. Това е масово опустошителната сила, която се явява главна томахавка в ръцете на черните космически сили. Аз съм ви споменал предните 2-3 предавания за тайното общество Кабала. То е космическо тайно общество. И нашите побързаха така, нали, много бързо да им се набутат като измикяри, марионетки. Вземете ни и нас, ние ще правим каквото кажете и така натам. И погледнете, почеркът на съвременните политици, управници на света, какъв е? Американците диктуват, значи вървим един етаж по-надолу, извънземните диктуват на американски или на глобалният елит, онези козируват чинопоклонно, получават пари, получават богатства, получават оръжие и технологии и казват изпълняваме. Онези каквото кажат, те изпълняват. Същото на един етаж по-ниско. Америка каквото каже в този свят, това ще бъде. И видяхте какви обяснения, какви обещания на Съветския съюз, само и само да им кандиса, и Горбачов кандиса, подписа в Малта споразумението и подтекста беше, че Съветския съюз ще получи 600 милиарда долара за това, че подписа. И след това за това, че срина Берлинската стена. Условието беше, че НАТО няма да се разширява. Нито НАТО, нито американците ще настъпат към Централна и Източна Европа. Я вижте какво стана само за толкова кратко време от тогава. Американците разполагат с 860 бази по целия свят. Набутаха ракетите на руснаците под носа. И същевременно продължават да крещат. Каква коварна била Русия? Ами ако Елцин още малко се беше задържал, Русия беше разколачена. Защото те беха взели ключовите отрасли. Аз не знам Путин с каква сила успя това да го направи. За по-малко от 5 години да изправи Русия и да направи отново свръхсила. За мен този е Бог. Мислете и вие в този контекст и ще разберете. Работата в контекста на тези мои мисли и размишления пред вас отиват отново в въпроса. В какъв свят всъщност ние живеем? Само преди 2 седмици отварям интернет и чета. Високо поставен специалист или по-точно спец, да го наречем, по някои специфични въпроси, твърди, че извънземните за пореден път предотвратиха ядрена война на планетата Земя, този път между САЩ и Русия. Между САЩ и Русия. Аз се постарах, почнах да търся материали. Няма. Но попаднах на един друг много интересен материал. Попаднах на материал на заседание на Съвета за сигурност на ООН. Там са се събрали представителите на тия най-великите държави, членове на Съвета за сигурност. Новият председател, който замени починалият постоянен представител на Руската федерация в ООН, Виталий Чуркин, той се каже, бившият, той се каже Владимир Шапонкин или нещо такова. Както и да е. Един млад махакън, невероятен. Слуша ги и слуша онзи малоумник, представител на британската кралица там. Той е плю по Русия, ужас! Аз изтръпнах. Този само обърна микрофон и каза: я ти, тука ме гледай. Няма да му говори на вие. Вие нямате представа, изравни го с земята. И се обърна към всички и казва: за какво сме се събрали тук? Да решаваме световните проблеми, защото можем да си отидем утре. А ние ги задълбочаваме още повече. Ние тук се демонстрираме в качеството си на някакви велики и великите. Обязателно това сте само вие, англосаксонците. Тези жалки типове и издънка на влечугите и рептилиите, англосаксонците, американо-англосаксонският елит,
който все още си мисли, че са господарите на тая планета, не знаят къде се е изместило времето. Те не знаят какво става всъщност, защото светлите сили никога няма да си остават конете в кълта. Миналата година, когато Доналд Тръмп стана президент и когато започна да налива масло в огъня, видите ли, Пхенян, това е столицата, да не стане като едни, които твърдеха, че столицата на Виетнам е Пекин. Пхенян е столица на Корейската народно-демократична република, т.е. на Северна Корея. Е виновен за това, за онова, дайте сега ще го смелем и този там Ким Чен Ин ще трябва да бъде бишнат от власт, защото той не ни уидисва. Така както на времето президента на Ирак, бягат ми имената някой път, либийският президент, президента на Ирак, после Башар Асад в Сирия, съсипаха тия държави. От това вече държави не става. Пък и Египет. Айде сега ще съсипеме и Северна Корея. Тръмп дава заповед на 7-ми американски флот, който е базиран в Тихия океан, и корабите тръгват с един самолетоносач. Самолетоносач се казва Роналд Рейган. Най-съвременна техника и оръжейни системи. 10-20 линейни кораба го съпровождат и ескортират. Подводници не знам дали е имало. Поне не се виждаха. И тръгват към Северна Корея. Влизат в открит океан и изведнъж Роналд Рейган, самолетоносач, спира. Няма енергия. Всичките му енергийни системи изключени. И не могат да бъдат включени. И не може да върви по-натам. Тоест не може да продължи окупантската си мисия. Става страшна паника. Някои от войниците, от матросите и офицерите гледат към небето и гледат една огромна летяща чиния, виси отгоре. Докладва се веднага, онези в Пентагона не са глупави и разбират за какво става въпрос, дават команда отбой. Връщайте се. И естествено след малко се върнало електрозахранването. Но беше отменен кръстоносен поход, който можеше да завърши много зле за цялата планета. И тогава ще включа, аз съм го написал в книгата си "Кой управлява Земята", че ултиматумът на галактическите светли сили към обществото кабала един път космическо и един път земно, т.е. към глобалната мафия. На нас са ни необходими само 8 минути земно време, за да предотвратим всякаква ваша активност, ако светът тръгне към употреба на ядрено оръжие. Този път ще ви приспим. А ако следихте предния път, когато показах предупреждението на командира Щар, тези, които си мислят, че говорят глупости, че това са някакви тинтири-митири дрън-дръняри, но нека да не ме гледат. Нека си минат на друг канал. Защо ще трябва да си обременяват и без това малкият обем в подкорието, паметен обем памет, за да слушат такива работи. Значи, интересна постановка. Командира Щар каза: този път ще ви пръснем на парчета. Това висше етично същество да изпадне в такава ярост. Той изпадна, уважаеми зрители, в такава ярост, защото Галактическата федерация е потресена от един жесток феномен. Споменавал съм ви колко хора изчезват яко дим от планетата Земя, и това са предимно, се оказва, че това са деца и млади хора. Между 2 и 8 милиона. Между 2 и 8 милиона от цял свят. Но предимно от територията на североамериканските щати. И тези същества някой ги отнася някъде. За така нареченото космическо робство с хора, или по-точно за роботърговията на космически план, вие едва ли да сте чували. Знаете ли, че нас ни търгуват буквално като добитък, така както ние търгуваме агнета, ярета, шилета, телета, така търгуват и нас. Тези същите змейове. Аз ако ви покажа какви физиономии имат тези мелеси, защото това са мелеси, това са същества, които имат човешко тяло, ама физиономията им си е рептилска,
Твърди се, че доста такива типове са сред управлението на света. А като прибавим и другото, че имат технологията за шейпшипване или по-точно промяна на формата, може да си представим, разминаваме с изроди по улиците и не подозираме, че това са изроди. Значи, Галактическата федерация е потресена от факта, че роботърговията с човешки същества на космическия фон е засилена до максимална степен. Нас ни продават и търгуват, срещу което естествено не знам какво получават, ама го получават добро количество, глобал мафиотите. Има човешки същества, роби, които ги експлоатират зверски и космическите сили са брутални. Става въпрос за тъмните. Ние ви експлоатираме така, както вие не сте и предполагали. Робският ви начин на живот не е променен от римско време. Напротив, сега е много повече засилен, но вие не се усещате. Защото ви е внушено, че живеете в един модерен свят, въоръжен с супер технологична мощ. И това, че гледате телевизия, електронни телевизори, плазмени телевизори, екрани, които зомбират да ви правят на нищо, ето това ви пречи да погледнете света реално какъв е. Защото света изобщо не е такъв, какъвто ни е внушен, че е. Това е изключително коварен и жесток свят и става все по-коварен и по-жесток. Затова Галактическата федерация изпрати 20 милиона кораба в Слънчевата система, защото на тях им стана ясно, че тия изобщо нямат намерение да си обират крушите от Земята 1 и 2, да се вразумяват да не вършат поразии, въпреки конвенциите на галактическо ниво. И оттам нещата се променят светкавично. Използвайки процесите на великият галактически преход, че от централното галактическо светило, някой го наричат Алфиола, в момента тече много мощна енергия към планетата Земя, която трансформира цялата планетарна сфера, но не само нашата. Трансформира се въобще и Слънчевата система и всички слънчеви системи в тази галактика. Аз си мисля си, че нашите спасители, вдъхновители и естествено това е последната ни надежда, защото те признават, че ние, човешката раса от планетата Земя, не можем никога да се справим с тези хищни изроди, които превзеха планетата преди повече от 25 000 години, превърнаха ни в роби, направиха ни на пачаври, унищожиха ни духовната енергоинформационна система и сега чрез така наречените мас-медии ни правят и на дебили. Работата е там, че това е пак сметка без арбитъра. Пак сметка направена без великите представители на истинския разум в Галактическата федерация. Знаете, над 220 хиляди са цивилизациите, които в момента влизат само в рамките на Галактическата федерация. И не случайно военният съюз Анчара на тъмните сили, който беше разквартирован на планетата Земя 1994 година, се предаде на Галактическата федерация с всички оръжия и оръжейни системи. И каза, до тук сме. Ние разбрахме какво ни чака. Да, те са разбрали, но ето тези нашите тарикати нищо не могат да разберат. На тях изглежда и лазерен лъч в кухите им леки някой не може да набие. Така му ли грам разум? Стигна се до там, че се разбира, че тези, които служат на жестоки изтребителни процеси на всички нива или на отделни нива, те са се себе обрекли да нямат никакво еволюционно развитие. Те са се себе обрекли винаги да бъдат служители на тъмнината, в която ще живеят. И сега, тъй като ние не можем да се борим с тези, Галактическата федерация е изпратила няколко команди, техни команди, предимно плеядианци, с които ние си приличаме изключително много. Повечето от този екип, около 2 милиона, се твърди, присъства на Земята днес. И се оказва, че те са повечето на европейска територия и по-точно в Сибир. Защото наближава момента. Той папата не случайно. Вижте, Ватикана е много интересна институция в света. Тя просто реагира някакси адекватно на процесите, за разлика от
политическите институции. И затова папата каза, срещата с извънземните не е никак далече. Тя ще се състои рано или късно, но аз си мисля, че ще бъде доста по-рано. Защото работата е сериозна. И то по-точно от гледна точка на геофизикалните проблеми, които има планетата, на геоклиматичните и космични проблеми, които имаме ние. Знаете ли, че Gulfstream е изживял такава трансмутация, която е свързана естествено с великият космически преход, че в момента Gulfstream се е разделял на два потока. Или по-точно на два кръга. Преди беше една осмица дълга, разтегната. Идва от към Африка, топлото течение, плувайки отгоре, обикаля отгоре над Канада, Гренландия, минавата затопля Северна Европа и естествено Канада и североамериканските щати. Обаче сега не е така. Оказва се, че това топлото течение, което плува отгоре, естествено по законите на физиката, топлото е горе, се е затворило на късо между Южна Америка, Европа и Африка. И се върти така. На късо. А студеното течение, което се нарича лабрадорско течение, е горе, на север. Срещу САЩ и Канада предимно. То пък там върти. Само че отдолу. Но въпреки това не му пречи температурата да пада така рязко. Тази зима показа много точно какво ни чака. Вече на около 2 месеца студовете в САЩ, които замразиха и Ниагарския водопад, и една част от Атлантическия океан, продължава. Студовете продължават. Нямате си представа, уважаеми зрители, какво показват съвременните институти, геофизични и климатични, особено вторите, че ние влизаме в малък ледников период. И че това нещо тече експоненциално напред и нагоре, като процес. И още нещо. Оказва се, че имаме и друг проблем от геофизикален характер. Погледнете колко земетресения стават денонощно на планетата. Ежедневно. Погледнете колко цунамита и цунамитата, да, колко вулкани гръмнаха напоследък. Никога планетата Земя не е имала такъв интензивен режим на глобални бедствия. Никога. Но сега сме влезли в тях. А се пита как ще излезем. И другото, което е, движат се континенталните плити. Онова, което предсказва Гордан Майкъл Скалион в своите предупреждения, това е един супер ясновидец, който си служи с компютърна анимация, показва нагледно как ще изглежда планетата геофизикално, каква конфигурация ще имат материците и въобще какви ще бъдат новите материци. Идва му на помощ естествено и онзи, който беше хронопортиран в бъдещето. Нали? Вие си спомняте, аз съм разглеждал тук филаделфийският експеримент. Един от братята Камерон беше хронопортиран в 2200 или 190 някоя година, не е важно. И той показа как изглежда планетата. Планетата няма нищо общо, конфигурацията на материците няма нищо общо с сега. Затова ни предупреждават вече всички учени, не само ясновидци и екстрасенси. Затова ни предупреждават институти. Хора, човечество, на времето Юлиус Фучик се обърна още през Втората световна война. Хора, бдете! Как да бдим? Нали? Трябва да имаме високи морално-етични критерии. Трябва да сме еволюирали в духовно отношение същества, за да предприемем такава крачка. А ние деградираме с шеметни темпове. И като казах деградирали, няма да пропусна да ви спомена, след като визирах най-важният проблем от гледна точка на глобалната климатология, че магнитното поле на Земята, уважаеми зрители, намалява с шеметни темпове. Никой не може да каже в какви единици се измерва това намаляване, но магнитното поле на Земята изчезва.
както съм ви казвал, че нашата памет е магнитна и е свързана пряко с магнитното поле на майката планета, т.е. ние влизаме като съставки с нашата биоенергоинформационна система, влиза вътре в тоя блок, или по-точно в тая глава Кромит-Лук, защото те са на пластове и имат вид, по-точно полевите структури на майката матрица, има вид на Кромит-Лук. Обвивка в обвивка, обвивка в обвивка. Матрешка в матрешка. Нашата памет вече е хилава. Ние нямаме способностите да помним. Забелязвате го, нали? Забравя се. След това ние глобално шеметно затъпяваме. И естествено тия два процеса водят до третия. Вършим безумия след безумия. И си мислим, че вършим нещо ценно. Другото, което е най-опасно. Гледаме какво става около нас и реагираме като дебили. По-точно не реагираме никак. Правим се, че това не ни касае нас. Че това се отнася за някакви други, но не и за нас. Особено пък в България. Ние гледаме такива поразии, такива жестоки изтъпления спрямо социума, спрямо обществото и пасуваме. Само дет не сме си бръкнали визуално в носа. И това ще го направим. Просто сме много зле, като добитък. Не сме пробляли. Но това не ни пречи да не бъдем добитък. Да продължаваме още, за да ви, както се казва, да ви сипа и десерт. Стига се до това състояние, в което се намираме днес. И аз стигнах, вървейки логично по тая пътека. Галактическите сили за сигурност са създали, или по-точно са разработили глобален план за спасяване на планетата и човечеството. В този глобален план са включени и галактическите съдилища на висок космически ранг. Една част от тарикатите глобалисти, изроди, ще бъдат съдени там за чудовищни престъпления спрямо планетата Земя и човечеството. Друга част ще бъдат съдени тук. Космическите сили искат ние да сформираме тези съдилища на Земята. И до ден днешен аз все още се питам, при положение, че толкова вече се знае, че ние няма къде да мърдаме. Извънземните, това е техна планетарна структура. Това е арена на техният експеримент. И това всички правители го знаят. И все пак си траят. Как пък нито един не рече, я майната му на всичките, особено на онези тарикати отвъд океана, ще им изпълняваме ние техната воля. Ние си имаме наша воля. Ние сме същества със свободна воля. Кой ще ни диктува нас? Онези говеда, рогати, кочове, тръгнали да ни диктуват как да живеем. Стигнаха до там, че тези от Евросъюза да ни диктуват как да отглеждаме краставиците си, които трябва да бъдат идеално прави, да не бъдат извити и да бъдат толкова голями. И какви ли не още щуротии. Нямаме право си отглеждаме наши домати, наши чушки, защото те ще ли да ни дават. Или по-точно те взимат това, което е истинското и ни дават това, което е от пластмаса. Чудовищно. Чудовищно да беше само това. Ето тия същите тарикатчета. Как не се намери поне един управник на тази планета да каже баста, гледайте си работата. Аз се обръщам към Галактическата федерация с коленопреклонна молба за помощ. Вижте, ние ако не го направим този акт, ние сме много зле. А те чакат да се обърнем за помощ към тях. В един пряк контакт на плеядианците с наши хора, те ги питат, вие защо не намесете се, елате, защо не ни каните? Ето ние ще ви поканим, кои сте вие? Те искат официална покана. И е така, и според галактическите закони, както горе, така и долу. На Земята, за да един държавен глава да посети друга държава, трябва да бъде поканен. Сега сърбите, когато протестираха едни огромни шествия по Белград и носят един плакат и пише Владимире, ела да спасиш Сърбия. А Владимир Путин от Москва каза
накарайте вашите политици, управляващите ви партии, в парламента ви да гласуват и аз ще дойда и да ме поканат. Така стоят нещата и на космическо ниво. Аз, например, имам и предложение. Ние, българите, сме с едни гърди напред преди света по отношение нещо много важно. Ние имаме направено готово по форма, както се казва, по форма. Галактическо или по-точно посолство на Галактическата федерация на планетата Земя. Може да се досетите. Летящата чиния на Бузлуджа. Какво уникално посолство може да стане? А вътре е такава развалина. Чутовен труд е вложен от този паметник да бъде направен. А сега не можем да направим това. Какво ме интересува Евросъюза? Какво ме интересуват янките отвъд океана? Ще дойде момента, те сами ще бегат насам. Не дай си Боже вледеняването да стане много по-бързо, отколкото аз си мисля. Ще видите на къде ще тръгнат. А работата е проста. Който превари, той завари. Ако ние бъдем първи, това се отчита веднага горе. Знаете ли, че ни гледате така като рибки? Вземете им шепички. Гледате като айде бе миличките, айде бе мъничките, порешавайте се малко. Поразмърдайте тука, поразмърдайте тука. 7:15. Още малко ще ви поговоря. Бех решил да включвам зрители. Не. Вие се нуждаете да ви говоря такива работи. Онзи ден в петък вечерта бях в град Разлог. Поканиха ме едни мили женишки, а между другото да си кажа, като кажа жените. Знаете ли кои са по-будните същества между мъжете и жените в България? Естествено жените. И аз ви благодаря, уважаеми мили дами, че вие по вашия духовен ранг, по вашата пробуденост и по степента на отговорност много пъти сте надрасли въпросната мъжка половина, 2/3 от които са на чисто ганьовско ниво. Знаете ли феномена ганьовец каква опустошителна сила е? Такъв да го развързеш като стадо бикове жемина из света. Ужас сме. Аз съм решил да пиша книгата под заглавие "Феноменът ганьовец". И ще взема и ще я напиша, защото толкова материал се е насъбрал. Феноменът ганьовец е... няма с какво да се сравни. Не се обиждайте, уважаеми сънародници. Аз също съм от мъжко потекло, в смисъл. Аз също съм мъж. Моята мисъл е така. Кой превари, той завари. Защо да не направиме първото посолство за Галактическата федерация? Да се открие с... имаме такива гласове, такъв хубав, особено божествения ни фолклор. И там да се продължи с университета на бъдещето, да бъде една гигантска аудитория на умни, светли, висши духове, които ще стоят там, които ще направят ритуалите, които ще тълкуват истинско познание и ще го тиражират. Не тая олигофренска наука, която се типли насекъде. За образованието ни, то няма образование. Бъдете силни. България не няма образование. Той в света толкова го имат, камо ли тук. А на тези, които ми задавате постоянно въпроса, господин Станов, какво става с университета на бъдещето, ще издържим още малко. А ако получа това, което чакам, аз ще предложа на държавата, ще откупа паметника на връх Бузлуджа, ще го ремонтираме както трябва и ще го направим на аудитория за бъдещето. Там. И ще го обявим за посолство на Галактическата федерация на светлите сили. И ще поканим нашите братя, много висши братя, много по-висши от нас. Вие нямате представа какви хармонични същества са. Дай Боже един ден да ги видите. Да видите какви красавци са. В Съединените щати има една жена, която се казва Омнек Оник. Да потърсете в интернет и имаше, я видите. Това е жена от Венера. Същество, което е дошло на Земята в 50-те години на планетата. От Венера. Изпратиха я от венерианския комбрам. Една представа тази какви работи каза. Какво разказа? Включително за Исус Христос. Да, има много интересни неща. Много интересни неща те първо предстоят и ще се случват изключително бързо и наситено.
И пак опираме до въпроса, кой превари, той завари. Идеята е дадена. За паметника на бащата на Отечеството ясно нищо няма да стане. Получих, благодаря на онези мои съграждани, които изпратихте писмото преди Нова година с над 380 и колко беха подписа. Да, подкрепяте, бъдете спокойни, темата не е забравена. Но много по-важно отива онази тема. Ние сме направили и по форма, и по съдържание първото извънземно посолство на планетата. Може ли ми каже някой от вас друга летяща чиния от този ранг има ли някъде? Освен това сме я качили на високо. Умно. Некой ни е ръководил, изглежда добре. А защо пък? Аз на политиците не разчитам. Може пък и да ме изненада някой. Обръщам се директно от това студио към президента. Уважаеми господин президент, вие сте държавен глава на Република България. Давам ви една велика идея. Безцеремонно, без да ви пука, без да се съобразявате с шибаната англосаксонска, американо-саксонска империя и от този сакат Европейски съюз. Той има, между другото, той Европейски съюз е такъв съюз, той има толкова нисък КПД, че нямам думи. Има вътре депутати в Европарламента, много честни, доблестни хора, които направо побъркват с изказванията си другите. Те си казват директно, този съюз няма никаква файда. За да се стигне, че Жан-Клод Юнкер просто се фанал за главата човек и се обръща към всички и казва: дайте да промениме нещо, бе. Дайте да се съдействаме. Вървим по погрешен път на развитие. Никога не забравяйте, че има едни отгоре, които ни гледат. Изумително. Аз не можа да повярвам, че това го говори председателят на Европейската комисия. Чест му прави на господин Жан-Клод Юнкер. Сигурен съм, че има и още. И дай Боже един ден много скоро да обсъмнем с прякото осведомление от страна на мас-медиите, че първият държавен глава, политикът еди кой си, се обръща с призив към всички политически сили, т.е. към всички държавни ръководители в света, човечеството да се обърне за помощ, за да я получи. Защото има и още една опасност, пропуснах я. Знаете ли как варира енергийната на планетата Земя? Че планетата Земя се върти като пумпъл, който е влезъл в една много ужасна прецесия. И че ъгъла на наклона на оста спрямо еклиптиката се мени. И то с големи толеранси. А е доказано, че ако толерансите станат много по-големи, тогава ще се обърнат полюсите. А Атлантида знаем, че е загинала, ето това геофизиците и учените, които се занимават с този проблем, отиват до извода, че Атлантида е загинала в резултат на обръщане на полюсите. И че екватора си е менил местата няколко пъти в рамките на хилядолетия и милионолетия. Що не си го смени и сега? Че ние сме в навечерието на такъв процес. Екватора няма да минава оттам. Прогнозите за че ще минава някъде на север. Има още един проблем. Проблемът се нарича честотите на Шуман. Честотите на Шуман, ние помним от нашето поколение, че бяха 7,8 Херца. С тях военните си настройваха радиостанциите. Днес честотите на Шуман са скочили толкова много, аз се чудя между другото как издържаме, че днес честотите на Шуман са около 43 Херца. Това като го прочетох, потресаващо ми. Това са колко пъти от 7,8 до 43? 5-6 пъти. Ние как издържаме това положение? Нашата биорезонансна система трябва да е като някакъв супер агрегат, който много бързо превключва от една позиция на друга. Естествено, че ще има толкова много трагедии по планетата. Защото честотите на Шуман влияят много зле върху целия живот на планетата Земя, когато естествено излезнат извън нормите. Всичко това така хубаво, ако можете да си го проследите, да си го запишете. Изгледайте го това предаване няколко пъти, съветвам ви, уважаеми сънародници. Не защото че гледате моята нещастна физиономия пред вас, а защото това нещо, следете го в YouTube,
бъдете, както се казва, на гребена на вълната. И тогава вие се издигате и ставате други същества. Ето за това е казано, че информацията е оръжие. Ето за това е казано, че предупреденият човек е въоръжен. Въоръжете се с космическа сила, която ще ви направи смели и никога няма да се страхувате. Гарантирам ви. Аз съм минал по този опит и го знам, че е така. Ако вие наистина ме разбрахте какво ви казах, вие ще започнете да търсите. Не ви ли писна да живеете в този шибан битовизъм? Че аз ако пропадна на тия честоти, на тия вибрации, имам само два изхода от положението. Или да полудея, единия, или да се разстрелям, втория. Аз се чудя на вас. Как може милиарда годишен процес на еволюция да го занимаваме с щуроти и глупости? За да ви като онези в Галактическата федерация. Те, между другото, е още един важен проблем. Те правят така, че ние да се самоизбиваме помежду си, да унищожаваме зверски майката природа, да нямаме никакво уважение за между нас и да оставиме към Бог, Вселена, към галактиката. И казват, оставете ни ги на нас, бе. Вижте какви защитавате тук, бе. Тия за нищо не стават, бе. Оставете, ние си ги изедем. И ни ядат. И на физикален план ни ядат, не само на енергоинформационен. Нямате представа ония идиоти, които се събират там на сатанийски ритуали в една калифорнийска гора. Колегата Алекс Джонс от САЩ ги показа какво правят. Когато разрезаха човешко същество, да принасят жертва на техното там сатанинско божество. Ужас. Имаше един, аз го показвах, който с една камера миниатюра, колкото копче, е снимал как въпросният предишен вице-президент Дик Чейни, как се събрали да ядат едно дете на чеверме. А сега прочетох в интернет, че някъде из САЩ или Западна Европа открили били канибалски ресторант. Аз вчера слушах, пък за тая Истанбулска конвенция, за това ще ви говоря друг път, не ми стигна времето. Мале пък това какво безобразие, какво безумие. Това е посегателство спрямо младото поколение, младата генерация. Ужас! И четат фрагменти от някакъв кодекс на Европейския съюз. Това като го чух, този Европейски съюз трябва да се самоторпилира. Как те били загрижени за разни педераси, разни невменяеми, за всички изроди на планетата. И те трябвало да бъдат сложени наотпред, да се полагат специални грижи за сметка на всички останали. Както в България. Малцинствата трябвало да бъдат толерирани, защото те били по-висши и трябвало да получават по 1500-600 лева заплата, а българите по 200-300. Това е европейската политика. Това е евроатлантизма. Това е канибализма. Това е сатанизма. Реален сатанизъм в действие. Ето от това студио. Чест прави, че само в България, че само институцията, наречена Българска православна църква, се опълчи и излезна и протестира. А другите? За какво сте ни вие, бе? Нали да ни защитавате, бе? Все едно нямате деца. Все едно вас това не ви касае. Нямате внуци, нали? Все едно те няма да пострадат, защото ще ги скриете под земята. Ашко съм. Думи нямам. С това завършвам. Мислете по въпроса. Истанбулска конвенция. Представяте ли си каква картинка е това? Представяте ли си каква картинка е това? Да стигнем до такова падение, че да не можем да си защитим най-милото. Ужас. И да стоим като олигофреница с пръста в носа и да гледаме и като то ще мине. Всеко чудо за 3 дена. Не, това няма да мине. Това се концентрира и ще ескалира. Не забравяйте, че онези ни гледат. Жан-Клод Юнкер каза. И както се намесиха по време на Содом и Гомор, се си мисля, че може да стане и това сега. Довиждане, уважаеми зрители. Мисля, че бях кратък, но ясен. Бъдете ми живи и здрави. Следващия път, следващата неделя от София.